Здравейте, симпатяги, чъпкънчета и чъпкани и беладжи! Продължаваме нашето четене на Снежната кралица от Ханс Кристиан Андерсен. Превод от датски Светослав Минков. Част 7. В предния епизод Герда беше отвлечена от разбойници и спасена от сигурна смърт от едно малко разбойническо момиче. Разбойническото момиче беше голямо колкото Герда, но имаше широки плещи, мургава кожа и беше по-силно. Очите му бяха съвсем черни и гледаха някак тъжно. То прегърна малката Герда през кръста и каза: те няма да те убият, докато аз не ти се разсърдя. Ти навярно си някоя княгиня. Не, отвърна Герда и разказа всичко, което беше преживяла. Разказа колко много обича малкия Кай. Разбойническото момиче я погледна строго, поклати глава и каза: те няма да те убият, дори когато аз ти се разсърдя, защото тогава аз сама ще те убия. И той изтри сълзите на Герда и скри ръцете си в нейния мек и топъл маншон. Най-сетне колата спря. Те влязоха в двора на разбойническия замък, чието стени бяха разпукани отгоре до долу. Из пукнатините хвърчаха гарвани и врани, а наоколо наискачаха големи кучета, вързани за вериги. Тия кучета гледаха така свирепо, сякаш бяха готови да разкъсат човек, но те не лаяха, защото това им беше забранено. В една широка стара зала с опушени стени гореше голям огън на каменно огнище. Димът се виеше под тавана и търсеше място да излезе навън. В един голям казан вреше супа, а на шишове се печаха диви и питомни зайци. Тая нощ ти ще спиш с мен и с всичките ми животни, каза разбойническото момиче. Те се нахраниха, пиха и после отидоха в един ъгъл, където беше насипана слама, покрита с черги. Над това легло бяха кръстосани върлини, по които спяха накацали около стотина гълъба. Когато момичетата се приближиха, птиците зашумяха леко. Всички тия гълъби са мои, рече малката разбойничка, като улови един от гълъбите за нозете и го разтърси тъй силно, че бедната птица запърха в ръцете й. Целуни го! Извика тя и удари с него Герда по лицето. Там пък има диви гълъби, продължаваше момичето, като сочеше една дупка в стената, замрежена с дървени пръчки. Тия два гълъба са горски скитници. Те ще избягат веднага, ако не ги държим добре затворени. А ето и моя стар любимец, бе! При тия думи разбойническото момиче издърпа за рогата един северен елен, който беше вързан с връв и имаше около шията си лъскав меден гердан. Него също трябва да го пазим добре, защото и той ще избяга. Всяка вечер аз го гъделичкам по шията с моя остър нож и той много се плаши от това. Малката разбойничка измъкна от една пукнатина в стената остър нож и помилва с него шията на Елена. Бедното животно започна да рита и да скача, а разбойническото момиче се разкиска и дръпна Герда в леглото. Нигър ти спиш с нож? Попита Герда, като се огледа оплашено наоколо. Аз спя винаги с нож, отвърна малката разбойничка.
Никой не знае какво може да се случи. А сега хайде, разправи ми още веднъж историята за малкия Кай и за твоето пътуване по широкия свят. И Герда разказа отново цялата своя история. Горките гълъби гукаха отгоре в клетката си, а другите спяха. Разбойническото момиче бе обвило едната си ръка около шията на Герда, а в другата държеше ножа и хъркаше тъй силно, че Герда не можа да мигне цяла нощ. Тя не знаеше дали ще я оставят жива или ще я убият. Разбойниците седяха около огъня. Пееха и пиеха, а старата разбойничка скачаше и се премяташе през глава. О, с какъв страх гледаше Герда всичко това. И изведнъж горските гълби заговориха. Ние видяхме малкия Кай. Една бяла кокошка возеше неговата шейна. Той седеше в носете на снежната кралица, която мина през гората, когато ние лежахме още в гнездото си. Тя духна към нас и всичките ни братчета измряха, освен нас двете. Какво казахте? Рече Герда. Накъде пътуваше снежната кралица? Знаете ли нещо за нея? Навярно, тя пътуваше за Лапландия, защото там винаги има сняг и лед. Питай северния елен, който е вързан от среща. Да, там има винаги сняг и лед. И е чудно хубаво, каза Еленец. Там можеш да тичаш на свобода по широките бели равнини. Там е опъната лятната палатка на снежната кралица, а нейният голям замък се намира по-горе, на самия северен полюс, на остров, който се казва Шпицберген. О, Кай, миличък Кай, въздъхна Герда. Мирувай, рече малката разбойничка, защото ще ти забия ножа в гърдите. На сутринта Герда й разказа всичко, което чу от горските гълъби. Разбойническото момиче я погледна строго, поклати глава и каза: Добре, тъй да бъде. Знаеш ли ти къде се намира Лапландия? Попита то северния елен. Че ако аз не зная, кой ще знае? Отвърна еленът и очите му светнаха. Там съм се родил и израснал. Там съм тичал по снежните полета. Слушай, каза разбойническото момиче на Герда. Всички наши хора са излезли. Само мама е вкъщи, но след закуска тя ще си пине от голямото шише и ще заспи за малко. Тогава аз ще направя нещо за теб. И момичето скочи от леглото, отиде при майка си, дръпна я за брадата и рече: Добро утро, мила козичке! И майката плесна така силно детето си, че носът му стана червен. Разбира се, тя направи той от любов, защото такива бяха миловките й. После, когато старата жена пи на няколко глътки от голямото шише и захърка, малката разбойничка се приближи до северния елен и му каза: Дълго още бих искала да те гаделичкам с ножа по шията, защото тогава си много смешен. Но няма какво да се прави. Аз ще те отвържа и ще те пусна да избягаш в Лапландия. Само че ще тичаш с всичка сила и ще отнесеш това малко момиче в замъка на снежната кралица, където живее неговият другар.
Ти, навярно, си чул какво приказваше то преди малко. То говореше доста високо, а ти обичаш да подслушваш. Еленът подскочи от радост. Разбойническото момиче качи Герда на гърба му, завърза я здраво и дори сложи за седло една мека възглавничка. Вземи и тия кожени обувки, защото на север е студено, рече малката разбойничка. Аз пък ще запазя за себе си маншона. Той е много хубав. Но аз няма да те оставя да мръзнеш. Ето ти, големите мамини ръкавици. Те ще ти стигнат чак до лактите. Сложи ги на ръцете си. Ха! Сега ти наистина заприлича в ръцете на моята грозна майка. Герда плачеше от радост. О, не мога да търпя хленчене, каза разбойническото момиче. Сега ти трябва да бъдеш весела. Ето ти, два хляба и малко сланина, за да не гладуваш. И тя привърза за гърба на Елена хлябовете и сланината. После момичето отвори вратата, изгони из двора големите кучета, преряза с острия нож връвта на Елена и му каза: Хайде, бягай и пази това момиче. Герда протегна ръцете си в големите ръкавици към малката разбойничка и извика: С Богом! След това северният Елен побягна с всичка сила из голямата гора, през камъни и дървета, през блата и равнини. Вълците вияха, гарваните грачеха, ръст, ръст, ехтяха стъпките на Елена. Небето пламна изведнъж и се заля в чудна светлина. Ето, моето родно северно сияние, извика Еленът. Погледни го как свети! И той побягна още по-бързо и бягаше ден и нощ. Когато от хлябовете и от сланината не остана нито къщче, те бяха вече в Лапландия. Това е краят на днешния епизод. Довиждане за сега и късмет!